Здравейте! Тема в днешното ревю е Cyberg от RoseVape. Новия модел, за който ще говорим сега, Cyberg Quest RoseVape. Един така едър мод, да го наречем, но се захранва от една батерия 21700. 100 вата има в изхода, да започнем с техническите данни, работи в VariWatt, VPC, Bypass, VariVolt, температурен контрол. Захранва се, зарежда се с USB-C. Поддържа, освен всички температурни, стандартни материали за температурния контрол, 316 никел титан, също така и SS904, за да може да се ползва с Yubi Pro главите 0,3 меш. Какви още данни има? Значи, като изходно напрежение от 0,7 до 8 волта, това го тествахме доколко държи. Изхода е от 1 до 35 ампера и съпротивлението, на което работи този мод, е от 0,1 до 5 ома. Дисплея, който виждате тук, е 0,96 инча, 80 по 160 пиксела, много точно повторение на Evolve. Корпус. Цинкова сплав по цялото, като конектора е стоманен, моноритен. Долната капачка в целия си този размер също е неръждаема стомана, капачка и фланец. Останалия корпус е цинкова сплав. Тялото на батерията е сменяемо, както и корпуса, има различни цветове, като гама, като корпус, един път като цвят на това тяло. Целият мод е направен в cyberpunk стил. Така, за любителите на малко по-странно изглеждащите модове и нещо различно от стандартните кутии. Това, което е вътре като електроника, е реализирано с чипсета Quest 2.0. Със същия чипсет са реализирани и други модове на RoseVape. Ето, показвам. Това е Ursa Quest и това е Grus. Също и Terema Quest. Тези четирите мода са реализирани четирите мода са реализирани с един и същи чип. Предполагам, с малко по-различна електроника, ще разберем това в едно от следващите ревюта. Да разгледаме обаче как се представят във външен вид три мода, които са с батерии 21700. Както виждате, като габарит, Ursa Quest и този мод са почти еднакви, конекторите им са много сходни. Първия писък, който излезе, това е съответно груса. Той е по-малък, разбира се. Има голямо сходство между предния Ursa Quest и Cyber Quest. Ако забелязвате, доста сходни дизайни. Разбира се, Ursa Quest беше насочен към почитателите на подовете. Тук беше със сменяеми нагреватели, но също имаше чудесен преходник, който тук става и
работи чудесно и като мод. Така, да видим сега какво са направили в последния си мод RoseVape. Най-напред конструкцията ви е, казах, неръждаема стомана цинкова сплав. Така, като вътрешен дизайн, значи отново тук се ползват силиконови подложки под бутоните. Това е абсолютно същия дизайн, който се повтаря тук, който се повтаря тук и който произлиза от тук. Отплатката с DNA, тогава първата реализация беше с силиконови подложки под бутоните. Същата концепция, същия стил се е запазил и в този мод. Това прави до голяма степен работата му много, много удобна. Вижте как меко се натискат бутоните. Приятно, меко. Няма никакво дрънчение. Това, което чухте от капачката, защото няма батерия. Никакво дрънчение. Меко, удобно, плавно натискане на бутоните. Реко се показват. Навън съвсем нормално разположени с нормална горемина, за да е удобно. Така, ще отворим в едно от следващите ревюта CyberQuest-а, ще направим и много други неща, с фирмуер ще си поиграем и така нататък и така нататък. Като казах фирмуер, да сложим една батерия все пак и да видим за какво става въпрос. Разбира се, в комплектацията на мода пристигат и други неща, като например кабел USB, USB-C, преходник за батерия 18650. Това има в комплектацията, но ние слагаме една батерия 21700. Пружинира спин. Капачка с ръб. Макар и марък, но все пак вярвам, че ще спре тук. Така, капачката се навива малко повече, отколкото бяха другите квести. Е тук капачката спира. Прибирате я. Нивото е една идея под нивото на корпуса, така че когато да го сложите, няма да имате проблеми с някакво увисване. Така, да изгасим осветлението. Оп, то беше изгасено. И да видим какво предлагат и менютата. Петкратно натискане включва и изключва мода. Така, това, което се вижда тук, това е батерия и ниво на батерията, съпротивление на изпарителя, режим на работа, ватове, време на дръпката, три профила, които може да се настроим предварително, режим нормален, софт, хард и така нататък, брой на дръпките и най-отдолу е сетъпа. Така, във всички тези сетинги влизаме с средния бутон. Няма никакви други комбинации, освен комбинацията на плюса и минуса, която заключва мода. Обратно се отключва. Няма никакви други комбинации. Всичкото придвижване става с тези три бутона. Ето, когато натиснем бутона, избран е цвета, променен е цвета, т.е. и тук може да избираме SS904, материала на Ubi Pro главите, така SS316, титан, никел, VPC, което може да си настроим, промерваме мощност в изхода, voltage и даже байпас. Така, ако искаме да се разходим и да променим нещо по менюто, просто с стрелките обикаряме. Ето тук може да променяме ватовете. Тук може да избираме различните профили настроени. Тук може да изберем, ето в случая, режима soft, hard, normal. Брача на дръпките. Тук може да изчистим още със средния бутон и така най-интересното са сетингите. Така, влизаме в сетингите. Настройка на изпарителя по-подробна. Измерване обратно на съпротивлението имаме. Може да го измерим обратно.
Може да настроим ватовете на профила отделно, температурата, буста какъв да бъде и така нататък. Скрина, това е яркостта, която е тук цвят, юзерски настройки. Това са трите профила, за които ви говорих. Reset и информация за версията на фирмуера. Така, сериозни настройки и цветове могат да се изберат и различни неща, които са приятни за потребителя и полезни, разбира се. Така, нека да проверим все пак как ще се представи този мод в тестовете на мощността. Видяхте тестовете на мощността и какво казаха те. Накратко, чудесно представяне във всички режими. От първия до последния, при всяко съпротивление, мода като електроника се представи много добре. Ако сте обърнали внимание на един единствен режим 60 вата, 1,38 ома, даде голяма грешка. Това е защото изходното напрежение в това положение беше 7,8 волта, което е на предела на работата на този мод. Меренето на съпротивлението също беше чудесно. На 0,107 даде 0,11 ома, на 0,515 даде 0,55, на 0,38 ома отчети 1,38 ома, отчети 1,35. Чудесна работа като хардуер. Просто чудесна. Като хардуер, така по-хард хардуер, какво мога да кажа, тегло. Мода ни тежи малко, имайте предвид. Първо, батерията е тежка, 28700, второ, самия мод е от дебели парчета направен. Но да видим все пак колко тежи това нещо в сравнение с Ursa Quest. Това нещо с батерията тежи 265 грама. Така, Ursa Quest с батерия тежи 262 грама. Еднакви са по тежина. Така, какво мога да кажа преди да направим тестовете с сух памук? Как стоят на него модовете? Самата му структура е особена. Интересна е. Ето, ряга нормално в ръката. Тук се подава една част. Тази част, която е за управление и е по-широка, влиза точно в ръката и това нещо просто стърчи отдолу. Сега дизайн. Да видим как стоят на него изпарители. Обаче да почнем с малки изпарители. Примерно 22 мм. 22 мм. Да отидем на по-голям изпарител. Тук са вече 24-25 мм. Да опитаме и с още по-голям изпарител.
Тук стои просто прекрасно. Тук изпарителя е 28 мм. 100 вата са достатъчни да захрани мощни изпарители, така че не се отчудвайте на големия конектор, въпреки че мен някой път ме дразни. Така, да започнем пробите с сухия памук, при които аз всеки път проверявам как се държи температурния контрол в един крайен режим. Стомана. Стомана 316, настроена със средните данни, 220 градуса, 20 вата. Нов атомайзър. Перфектно. Нов койл. Титан. 220 градуса, 20 вата. Никакви грижи. Нов нагревател. N200. Засечено съпротивление 0,09 Ом. Отново 220 градуса, 20 вата. И правим проба. Прекрасна работа на температурния контрол. Така, какво мога да кажа като заключение? Както и за предния подмод на RoseVape, Ursa Quest, мога да кажа също. Отново чудесно изпълнено решение. Здраво работещо, здраво направено, с всичките удоволствия, които може да изпитаме от работа на един мод. Някой ще кажа, да, горямо е, тежко е. Да, горямо е, тежко е. Това е въпрос на личен избор. Но ако искате нещо хубаво, здраво, горямо, с батерия 2700, това е вашия мод. Сериозно и хубаво направен. Така, това, което искам накрая да проверя, това е зареждането. Все пак да видим през USB-C колко зарежда това животно. Аз тук с тези зарежданици съм предприел някакви неща, както и да е. Така, батерията в момента е заредена на около 56% и се включваме да зареждаме. Така, зареждането в момента е около 1,6 ампера. Вероятно е при някакви случаи да се качи на 1,8, но малко ме съмнява. Може да проверим, разбира се, с друг. Адаптер, да видим там как е. Не, обратно остава също. Мога да направя, разбира се, една змейска проба с USB-C, USB-C. Да видим доколко успява да зареди. Оп! Ето ни с USB-C, USB-C конфигурация. Но зареждането отново 1,56 ампера, т.е. повече от 1,6 ампера. Това нещо няма да качи. Зареждането не е от най-бързите, но за сметка на това пък другите неща са стабилни. Това беше всичко, което исках да кажа за новия мод на RoseVape CyberQuest. От мен, от Smoking Maniac. До скоро виждане!